Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили. Пламен Костадинов се интересува от това дали има разлика в начина на износване в работата на гумите тази година, предвид факта, че вече се използват 18-инчови гуми, при положение, че до миналата година бяха 13-инчови. Има разлика, разбира се, в начина на работа на гумите, макар че смесите са приблизително близки до онези, които имаше до миналия сезон в Формула 1, но все пак наистина съществува разлика в работата на гумите, защото те са първо с различен размер, второ са с малко по-голямо тегло, освен това трябва да бъдат натоварени по един съвсем различен начин. Автомобилите са много по-тежки в сравнение с миналия сезон, реално приблизително 50 кг са по-тежки. И в използването на гумите като аеродинамика, като притискане също има специфика, така че не можем да кажем, че има някакво кой знае колко голямо различие, но все пак съществува. И според мен в използването на гумите отново е един от ключовите елементи в успеха в Формула 1 в момента, защото аеродинамиката да и цялата философия е различна, но пак успеха всъщност в немалка степен зависи от това как точно износваш гумите и по какъв начин успяваш да запазиш най-дълго време или да ги подготвиш. Има една специфика, примерно при Ферари настройките на техния автомобил са с малко по-голямо притискане, те по-бързо ги загряват в сравнение примерно с преките съперници от Red Bull. Макс Верстапен и Red Bull малко по-внимателно загряват гумите, за да могат по-дълго да ги използват с по-висока скорост в следващ етап на използването. Така че това са до някъде близки процеси, които имаше до миналия сезон, но не е съвсем същото. Просто самата структура на гумата е различна, но пак има и близост. Има и приблизително по един и същи начин износване на едни и същи гуми заради абразивността, заради структурата на гумите. Тъй, че има ги и до някъде близост и някакви разлики. И естествено успеха зависи много от това как работи един или друг автомобил. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.